Знаеш ли, че известен ютубър веднъж е нахлул на острова на Епстин, само за да види какво се крие в храма на Епстин? Първият му опит бил през януари 2023, когато той и негов приятел наели малка лодка, за да огледат района. От морето те картографирали острова и се опитали да разберат дали има охрана, която патрулира в района. След огледа се прибрали у дома, за да планират най-добрия начин да достигнат храма. Първоначално всичко изглеждало лесно, с малко охрана и камери за наблюдение. Седмица по-късно той се върнал отново, този път сам с наедната лодка той стигнал до острова и във видеото показал как охранители минават много близо до него, но той успял да ги избегне, след като вървял клекнал дълго време. Той най-накрая пристигнал, отделя време да запише и да покаже за обикалящата среда около храма. След това дошъл момента да види вътрешността, той се опитал да отвори вратата, но тя била заключена, затова отишъл до тъмните прозорци и се опитал да погледне вътре. В началото всичко изглеждало нормално, само мебели, голямо пияно и това, което изглеждало като скъпи картини. Но след това той забелязал нещо. Голям килим, покриващ половината от това, което изглеждало като люк. Ясно било, че в храма има повече, отколкото той можел да види. Преди да успее да измисли начин да влезе, той чул гласовете на охранители, които се приближавали. Той се измъкнал безопасно, но си тръгнал с още повече любопитство. След това други ютубъри опитали също, но той бил най-близо.